Айдуци! Айдуци! Чичи Бойко, айдуци! Преди два месеца идва тук и ни... Не знам къв бе, ама... Айде. Францията май бе. Командо се го раздава тук нещо. Напиня се да отмъкнат у нея. Специалните бациле. Ама им излекуваме мерако яко. Що става тук? Некой бреца лоборо. Какви сте вие, бре? Моцулици? Джапонци ли сте? Нинджи ли сте? А? Е, сега че ви покажем какви сте. Кой сака полезни бактерии да ги тражи у хоре, маго? Пробиотико Веда Булгарика е Пулстек. Три полезни щама, баравар с патентованио Ацидофилус провити. Значи гласът ти, чревната флора, оправят се с имунитето и с холестерол. Веда Булгарика. Секретна пробиотична разработка.